кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Днес с първа копка бе поставено началото на строително-ремонтните дейности при изграждането на улица Райски път в местността Нишанташи в град Сандански. Изграждането на тази улица е належащо от години, тъй като тя се явява и като пряка пътека към село Поленица. Улицата, която ще се облагороди, ще бъде пешеходно трасе с бетонова настилка, като от двете страни ще бъдат изградени подпорни стени. Ще се изградят стоманобетонни стълби, ограничени от двете страни с бетонови стени, а в последнието участък проектът предвижда двулентова тупик улица с бетонова настилка и тротуар от всяка страна. През две секции по стълбите в площадките е решено поставянето на решетки за отвеждане на дъждовните води. Ще бъде изградена и канализация. Улицата ще бъде осветена след осветление. Днес на мястото бе отслужен водосвет от отец Георги Танчев и отец Никола Златински. Христос воскресе из мертвих, смерти о смерть поправ, Исус ти во гробе живот дарува. Кметът на община Сандански Атанас Стоянов направи първата копка и пожела на строителите бързо, качествено и без аварийно изпълнение на проекта и припомни още веднъж важността от влагането на средства в такива значими проекти за общината. Въпреки сложните и тежки кризисни времена за всички ние, продължаваме изпълнението на инвестиционната програма на община Сандански, вярвайки, че чрез нея, а и чрез устойчивото развитие и подобряване на материалната, техническата и пътна инфраструктура в града и общината ни, това е един от основните критерии за нейното развитие. И ние всички днес сме тук на улица Райски път, за да дадем старта, за да дадем символичния старт и реалните строително-ремонтни дейности по нейното обновление и реконструкция. Улица не е толкова голяма, но наистина важна и ключова за жителите на този регион, за жителите на Нишанташи, а и на Поленица. Улица, която десетилетия наред и до момента виждаме какво състояние. Улица, която със сигурност май само името е хубаво, красиво и райско, но до момента няма значими инвестиции в него от страна на община Сандански. Улица, която е възможно най-прекия, удобен и прагматичен подход за онези, които живеят тук в региона, за жителите на село Поленица, подход зимно от града към Поленица, съответно и от Поленица пряко до град Сандански. Същевременно искам да изразя и нещо друго, свързано не пряко с тази улица, но съседно на нея, само на 50 метра тук отдолу, има още една улица, наречена Дезотава, с хубавото име Дезотава, улица, на която живеят значителен брой хора, жители на град Сандански, на община Сандански. И като цяло Нишанташи е региона, който е с най-бързо развиващи темпове. Вчера Върховният административен съд излезе с окончателно решение в полза на община Сандански, решение, чрез което завършва съдебната сага и съдебните процедури в полза на община Сандански и само след две, не по-късно от три седмици, давайки строителната линия, ще направим първата копка и строителните дейности и на тази улица, която е изключително важна, улица, на която живеят доста хора.
Срокът за изпълнение на строителните дейности е 140 дни, а фирмата изпълнител е ДЗ ЗДЕТ Проспект Строй 22, а стойността на инфраструктурния проект е на обща стойност 309 964 лева с ДДС. Дължината на новопроектираната улица е около 211 метра. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.